Кафтите са се носили само от омъжени жени. Много красив е и колана, който е манистен колан, а пафтите са така наречените кръстачка. Две от носиите шайка също са с невероятно красива сърмена орнаментика при ръкавите. Покорени от магията на българското облекло са много от чуждите пътешественици, които минават през нашите земи през Възраждането и определят носията като бляскава и изящна. Блъскайки поглед от лицето към костюма, те успяват да видят и красотата на българката, и силата и чара на облеклото й. Следващия костюм, който ще представим, това е сая, която е с дълъг ръкав, пиянички край 19 и 20 век. Също е оригинална носия, виждате. Тя се е носила от възрастна жена, защото самата орнаментика е доста бедна, т.е. и при орнаментирането, и при композицията има определени правила. Скотачата е алова. И нека тук да обърнем внимание малко на ризата, защото ви обещах, че ще говорим и за някои елементи на облеклото и тяхната символика. Ризата, наричана в кюстендилско още кошуля, тя е туникообразна кройка и е много специална, свещена е за жената, защото с нея могат да се правят определени ритуали. При кроенето на ново платно казвали благослови, да носи здраве, ако е момиче да стане булка, ако от платното се шие риза, момчето ризата му да бъде скъсана от мома. Освен това, при обличането на нова риза, за да носи здраве и късмет, плюели 3 пъти или в пазвата символично, разбира се, пускали пара за изобилие или железен предмет за здраве. Сега на вашето внимание ще ви покажем едни пъстри носи, представени от красивите ни девойки. Това са шопски костюми или от софийско. Едната е лазърка. Всяка девойка, според народната традиция, трябва първа да лазарува и тогава да има право на свой любим. Горната дреха е сукмана, именно по своята орнаментика с белите гайтани, и кройката се различава от сукмана в Тракийската низина, който ще видите по-късно след малко, и сукман от Дупнишкия край. Ето и тук имаме още един костюм от софийско. Българката е намирала всевъзможни поводи, за да се закичи с китка, тъй като цветето привлича положителната енергия и гони злите сили. А перото, което виждате, също има своя символика. Колкото е по-леко перото, толкова по-лека и спорна да бъде работата на жената, която я носи, и по-лек да бъде живота й. И всъщност, според народните вярвания и представи, перото е своеобразен мост между световете. Жените, носейки го, вярвали, че ще бъдат закриляни от предците си. И не случайно природата е украсила пълновото перо с елемент, наподобяващ всевиждащо око. Аплодисменти за девойките. Следващият костюм, който ще ви представим, е тракийски сукман. Виждате сами разликата между софийския и тракийския. Интересно при сукмана е престилката, която е с фъкана бродерия, т.е. орнаментиката е по-различна, да кажем, от скутата във всеки един друг район, с много красиви растителни орнаменти. И сред облеклото престилката има знакова натовареност. Определените елементи, които са характерни за всеки район, могат да изразяват любов, здраве, късмет. Тоест всяка една бродерия говори и има своя символика. Носейки престилка, девойката е готова за брак. Позволено било също така ерген, когато хареса мома, да я хване за престилката и да я отдели от групата, за да я ухажва.
ви покажем и 3 македонски носи, въпреки че сме на гости в град Крива Паланка. Те съдържат и някои съвременни елементи, тъй като в Кюстендилския край има и преселници от Македония, с красиво орнаментирани ризи. По принцип за македонската носия тя е много наситена, богато с бродерия, която е концентрирана на определени места и всяка чертичка, фигурка, знак означават определени послания и нагласи. Тези македонски носи, виждате, имаме в зелено, в бяло горната част е лека и в синьо. Чорапите също са интересни, те са част от костюма и са предназначени да покриват недопустимата женска голота. За подчертаването на глезена основно се използва допълнително везмо с разноцветни конци или орнаментики. Живота на българския селянин е жътвата, когато е време да прибере плодовете от неуморния си труд. Затова ви показваме жатвар, забравихме си на нивата сърпа и затова само ще дефилираме тук. Добре превива гръб, но и ситни на хорото. Добре се справя. Ще кажем няколко думи и за цървулите, тъй като те са част от костюма. Те са еднакви и за мъжа и за жената. Всяка невеста разчистила на съпруга си. Мъж, който не можел да прави цървули, смятали за некадърен и му се присмивали. Да, ама сега ще бъде и неговата половинка. Тя носи цървули, така че нашия жатвар добре се е справил и е направил добри цървули. Виждате, тя също е в кюстендилска носия, с сърмена скута и сърмен пояс и цедилка на гърба. Бебчето е вътре в люлката, но тя е до мъжа си да му помага. Тук ще кажем няколко думи и за нагръдника, който е част от костюма и който букетно се показва изпод саята. Той е различен при различните носи, някъде го наричат и ошвица. Подчертава овала на огърдието и според народните вярвания е непробиваема бариера срещу злото и чужди погледи. По-голяма част от населението се занимава с земеделие и скотовъдство. Ето защо ще ви представим и овчарски костюм на вашето внимание с потурите гайтанли, червения пояс. Интересна и необходима принадлежност към костюма е дългата връхна дреха, която се нарича ямурлук, гуня, опанджак. Тя е без ръкави, изработена от вълна и козина, добре затепана, тежи, но и добре топли. Наши овчари със своето агънце. Откъде го водиш това агънце? От Досоговската планина. Да, вярно ли? Чакай да го погаля, че носи късмет и здраве, кой го докосне. Така е, така е. Така, а още един път да го погаля така. Много здраве и късмет и на всички пожелаваме тук. Следващият костюм, който сме подготвили за вас, това е мома с литак, който е къс до коленете, но тя ни е много работна тази наша мома и за това каза ще дефилирам, но да си нося и хурката. Може да преде, дори с нея ще направим и гадание, тъй като гадаели по нишката, девойките правили своите гадания. Тъй като от нишката живот тя сътворява дрехата човек, почти навсякъде преденето от момата за първи път се свързва с изпредената нишка на живота. Вълната е силена по тропей
и символ на плодородието, жените предели вълна и препоръчвали носенето на червен конец против уроки. Иначе сами виждате, костюма е от две части. Ризата, която е много богато орнаментирана и която има предпазна функция, червеният цвят знаем, литака и червения пояс. Да видим сега нишката. Я, девойко, опани. Значи колкото е по-дълга нишката, мъжът ти ще бъде от друго място, другоселец. И колкото е по-опъната, толкова по-оправен ще бъде в дома и ще й помага. Хитро ме поглежда с поглед, защото ги знае тези гадания и се опитва повече да опъва нишката. Така, да видим сега, тук имаш един кавалер с нея, ма той не я оставя. Ето го нашия кавалер с чернодрешния костюм. При него ще кажем няколко думи за пояса. Като магическо средство, пояса се използва против болести, против уроки за здраве. Разкъсването или прекрачването му е знак за отчуждение. При опасването му вярвали, че има начало, среда и край. Ето защо се вярва, че колкото е по-дълъг пояса, толкова повече ще живее и човека. Демонстрираме, само девойки е по да не останеме по бело тук пред публиката, да покажеме, ама и да си замотареме нашия момък, нали? Все пак да си е по чернодрешния костюм. Така че пояса, увиваш се спираловидно около пъпа, поясът не случайно се свързва с идеята за сътворението. На вашето внимание и родопски костюм от Хасковския край. Вижда се веднага разликата. Саята е дълга, доглезена, полите са цепнати отстрани. Ето го нагръдника тук, така наречената ошвица, която е много красиво орнаментирана. И скотачата, която е с престилката, която е с пояса. Има и китежа, който е за главата. Внимание на една група от детски костюми, които вече вие визуално ги познавате в детските игри. Аплодисменти за детските носи в традиционна кюстендилска сая с сърмения пояс, скотачите и вариантите, където при ръкавите има и с оранжеви гайтани орнаментирани, и с сармата, която се свързва и с вид слънчева енергия, и пак казвам, на определени места, които защитават женското тяло от зловредни въздействия. Важен момент в живота на човека е неговата сватба. Затова ще ви представиме и сватбени костюми, мъжки и женски. Тук вече виждаме белодрешен костюм с беневреците, с черните гайтани и горната дреха антерия. И нашата невеста с бяла оригинална сая и горна дреха, така нареченото касаче. Китежа, който виждате на главата, е характерен и много типичната за кюстендилския край кърпа кланячка. Касачето е горната дреха. Касачето е много богато орнаментирана с разноцветни гайтани, везмо. От ризата до връхната дреха орнаментиката по тях има за цел да гони злото от пространството на дрехата.
а бялата венчална сая я наричали още говеална. Тя престава да се носи най-рано от разновидностите на казмира и саята, които са. Сега към сватбените костюми ще ви представим още две действащи лица. Това е байрактаря, който носи сватбеното знаме. Ето го, той е вече в настроение и издига сватбеното знаме в чернодрешен костюм. И девера, който е с петела. Петела го хранихме цяла седмица, за да го угоиме и да изглежда добре тук за модното ревю. Той олицетворява мъжкото начало и оплодителната способност, както и женското възпроизвеждащо начало. Аплодисменти за манекените ни. През 20-те години на 20 век сукмана постепенно вече се заменя с литак. Пояса при литаците се наричат каница или зуница и се свързва с небесната дъга като знак за живота и благоденствието. Затова на вашето внимание показваме литак, който също е богато орнаментиран. Виждате при полите и при пазвата с паети. Има дори цели нагръдници с парички и тканицата, т.е. пояса. Част от костюма е и забратката. В цялост тя олицетворява самата жена и положението й на съпруга и майка. За голямо оскърбление към женския пол се считало, ако мъж скъса забратката на съпругата си. През Възраждането настъпват изменения в облеклото. Постепенно се променя материала, окрасата, преминава се през един преход към така нареченото градско облекло. Затова ще ви представим няколко модела и на градската мода. Виждате сега тази девойка. Прехода вече полата, която е тип костюм с горната част риза, която е орнаментирана, шевица, които са композиционно подредени мотивите по дължината на ръкава с определена бродерия и полата, която е до под коленете с колан, който е при ризата. И още малко градска мода. Един кавалер с две дами. Аплодисменти. Виждате, едната рокля е цялата плетена и е лечето, а другата е стилна дълга и мъжкия костюм с бомбето в средата. Роклята е и горна част, лечето, пак казвам, плетена на една игла и стилната дълга рокля, черна. Трябва да опишем цялостната визия на българката в народната носия и прехода и към градското облекло, то тя е следната. Средната зона на тялото, което се свързва най-често с силата и енергията, е силно подчертана чрез традиционния женски костюм. Кръстът е опасан от металния колан с павки и пояса, шията е обгърната с метални нанизи и нагръдника, ръцете са обхванати с метални гривни, пръстени и нараквици, а мъжът в чернодрешния и белодрешния костюм и след това костюма на Възраждането е символ на сила, мъжественост и сигурност. Може да се каже, че облеклото е своеобразна визитна картичка, която описва човека и неговия вътрешен свят. Нека още един път да видим всички костюми и манекените, които за тях беше удоволствие да дефилират за всички вас.